JCB тресаха, може да копае, може да товари, може да загрева, да всичко може. Като ю мезето. Като ю мезето. Всичко може JCB-то, като Беларус. Като ю мезе 6L. ЕО 26-21. Да. Само че JCB тресаха. Това е разликата. Всичко може. Многофункционална машина. Това е. Това искам да ви покажа тук. Моето JCB. А до JCB-то има Mercedes-Benz Actros Fuel, който го товари с месинг с алумини за такива работи. И го изсипвам в пункта за скрап. Това е. Тъй. Това камион рядко се използва. По-повече наблягам на съветските камиони. И така. Това искам да ви покажа тук. Чао за сега.